Чуй тези факти за исляма, които никой друг не ти е разказал досега. Ислямът не е религия, която се състои само от обреди. Той е божествено възпитание, което облагородява сърцето, разума и поведението на човека. Той напомня на човека кой е, откъде идва и на къде отива. Изгражда живота не върху безцелност, а върху смисъл и отговорност. Една от най-големите красоти на исляма е осъзнаването на намерението. Не големината на делото е ценна, а искреността на намерението. Малка усмивка, искрена дума, дори това да не нараниш нечие сърце, се смята за поклонение. Така мюсюлманинът превръща всеки миг от живота си във възможност за приближаване към Аллах. Ислямът поставя справедливостта в центъра. Той не дава привилегии на силния и не допуска несправедливост към слабия. Независимо от религията, езика или цвета на човека, правото си остава право. Затова истинският мюсюлманин счита за свой дълг да бъде справедлив не само към себе си, но и към всички. Същевременно ислямът е религия на милосърдието. Той учи на мярка и съвест не само към хората, но и към животните, природата, дори и към враговете. Пратеникът на Аллах, мир нему, е известил, че човек, дал вода на жадно куче, е бил опростен, показвайки колко възвишена ценност е милосърдието.